Причини за хронично главоболие. Номер 1. Висока киселинност. Причината за високата киселинност в тялото, която свива кръвоносните съдове и причинява главоболие, може да бъде приемат на много захари, газирани напитки, тестени изделия и въобще всякакви други фактори от външната среда, които увеличават киселинността в нашето тяло. Как може да променим това? Спираме с неправилното хранене, внимаваме за диетата, включваме повече плодове, повече готвения. Номер 2. Хронично нискостепенно възпаление. Причината може да е лошо храносмилане, алергии, стрес или каквато и да е друга причина. Това обаче произвежда цитокини в мозъка, които отново водят до главоболие, мъгла, най-вече след обед или вечер. Как може това да се подобри? Освен да се премахне причината за възпалението, в най-добрия случай, куркумата с черен пипер намаляват всякакъв вид възпаления. Но трябва да се намери, разбира се, източникът. 3. Дехидратация. Много разпространена причина за главоболие. Много кафета, никаква вода и се случва това, че мозъкът буквално се свива. Как може да си помогнем? Трябва да пием електролити, т.е. вода с щипка сол, но не йодирана сол, ами сол пълна с микроелементи като цветена солта или пък морска сол. И в двата случая това ще помогне да се усвои и да се задържи водата в тялото. Друг вариант за много бърза и добра хидратация на тялото е ленения чай.